една прекрасна, прекрасна малка рекичка, която се влива в езерото в Сан Мориц. Ето бебе, тия малка водичка по тази хубава рекичка. Чиста, чиста водичка. Вече пих два пъти и е супер, супер водичка. Ле-ле-ле-ле. Холи-моли. Я да видим хубавата водичка. Лепа-лепа. Супер, супер водичка. Много, много чиста. Сбъдаме се една това мечта да пия вода от реката. Съвсем, съвсем чиста рекичка. Най-хубавото място. Е Швейцария. Супер, с децата и с жена ми ще пиеме водичка и ще се къпеме тук. Супер местенце. Най-супер местенцето. Много ме харесва. Ето го отсреща. Сан Мориц Дорф. Мария, хотел Мария с хотелите, с кравичките и с конете си. И най-хубавата най-чиста речичка. Рекичка. Светенца. Месец. Месец. Юни. 3 юни 2012 година. 3 дена след Панди. Супер местенце. Дай ми хареса. Стоп.